50-годишният Кирил Кирилов за четвърта година получава ваучери за ток. Той е инвалид на хемодиализа и взима 286 лева пенсия. Живее с майка си, която също е пенсионер, и със сестра си. Тя единствено работи, но трудът ти е ниско платен. Тъй като живеят в сериозни икономии, държавната помощ е от съществено значение за семейния бюджет. От 4 години тук една служителка ми каза, че мога да кандидатствам. Аз кандидатствах и почнах, нали, да получавам тези помощи. В момента плащаме между 50 и 70 лева. Зимата плащаме някъде към 120-150, между 120-150. Ами, пак казвам, с много лечение и икономии се справяме някакси. 495 лева може да се подпомогнем примерно за 3 месеца тока. Ваучерите вече са дадени на семейството на Кирил Кирилов. Облегчение, даже ги получихме парите. Сега днеска ходих, платих тока, имам 61 лев и колко стотинки ни през лятото не падаме под 60 лева. За този отоплителен сезон нуждаещите се от енергийни помощи от община Велико Търново са повече в сравнение с миналия. До момента са приети 1457 заявления за отпускане на целева помощ. Миналата година сме приели 1668 заявления общо за предходният отоплителен сезон. Много вероятно е да се надвиши тази цифра. Размерата за този отоплителен сезон е 495,80 лева, което е за 5 месеца отоплителен сезон. През последните години най-много са желаещите да се отопляват с твърдо гориво. Най-голямо става дива на желаещи, които са заявили желание да се отопляват с твърдо гориво. 900 такива заявления имаме към момента приети и 474 са заявленията за електроенергия. Съответно имаме и такива лица, които са пожелали да се отопляват с топлоенергия. Те са 17 и с природен газ само 6. До 31 октомври заявленията могат да се подават на място в социалните дирекции или чрез лицензиран пощенски оператор.